Търсите възнаграждаваща и много добре платена работа през празниците. Атена има добри възможности за вас в областта на обгрижването. По време на празниците ви предлагаме бонуси към редовната ви заплата. Това означава значително по-висока заплата за същия период. Възползвайте се от възможността да спечелите повече през празниците. Можете да започнете работа с Атена веднага. Независимо дали имате опит или тепърва започвате, ние имаме място за вас. Бързото реализиране е едно от основните ни предимства. Ние предлагаме работа за болногледачи в различни страни от Европейския съюз и Обединеното кралство, което ви позволява да откриете нови места, докато помагате на нуждаещ се. Започнете работа през този празничен сезон, дори с минимален опит или ограничени езикови умения. Улесняваме ви да започнете пътуването си с нас. Тази Коледа направете промяна в живота на някой друг и вашия собствен. Присъединете се към Атена днес. Посетете нашия уебсайт или се свържете с нас.